началната поза. Защото ти си го работил в залата и си го автоматизирал това движение и го променяш в последния момент. Едно от любимите ни. Запазиха го от миналата година. Да, и двете композиции са Уилим от миналата година. Майкъл Джексън и песента. Пренася опита си в Франция. Имат апетити към медалите в финалите, както каза. Новия правилник и го позволява под някаква форма.